Живко Миланов към Христо Йовов. Христо Йовов срещу Пулхач. Няколко последователни финта на Йовов. Връща на Миланов. Той с полувисоко центриране не успя да вдигне по най-добрия начин топката в наказателното поле. Зико. Технично с петичка цъкна топката към Кристия. Отново Томашич, добре. Боримиров. Към Христо Йовов. Може и последен шанс. Възможност за Емил Ангелов. Гол на Емил Ангелов! Гол за Левски! Гол за Левски! 1-0! Емил Ангелов в 93-та минута! Ето го този смъртоносен удар, който нанесоха сините в продължението на матча! Невероятно! Какво се случи на стадион Георги Аспарухов в 93-та минута? Каква радост! Целият стадион е на крака! Неописуемо! Емил Ангелов, резервата Емил Ангелов бележи 93-та минута! Този гол на Емил Ангелов може да бъде сравнен единствено с попадението на Николай Тодоров Кайзера в матча Левски Глазгоу Рейнджърс през 93-та година, когато именно с този удар шотландците бяха елиминирани. Безценен гол на Емил Ангелов. Толкова важно попадение. Вече изтекло и продължението от 3 минути, което Николай Иванов даде. Играта е подновена. Мисля, че румънски отбор е в нокаут. Какъв матч? Какъв матч наблюдаваме, уважаеми зрители, тази вечер на стадион Георги Аспарухов? Каква драма! След няколко пропуска Левски успя да отбележи чрез Емил Ангелов в третата минута от продължението. Ето го и последния съдийски сигнал. Левски взе своята победа. Първите 3 точки в групите. В първия си матч от група F. Браво на Левски и браво на сините! Един невероятен матч, една невероятна драма на стадион Георги Аспарухов. Един голям матч, според мен и за двата отбора. Действително един много стойностен матч между два силни съперника, в който късметът, щастието се усмихна в последните секунди на сините. А какво да кажем за резервите Йовов и Ангелов? Вижте Йовов с какво финно, меко докосване подаде на Емил Ангелов, който нанесе безпощадния удар към вратата на Владимир Гаев и отбеляза. Невероятно! 93-та минута на матча Емил Ангелов донесе успеха за Левски. До 85-та минута. Според вас, зрителите на Българската национална телевизия, Даниел Боримиров беше играч на матча. Водеше с 27%.